Attenzione, pickpocket. Обаче всички си носят тия фотоапарати, дето са като моя за моментните снимки. Къде ги видя? Видях вече два или три момичета. Обаче се чудя аз това, мога ли да го пренасям през граница? Що да може? Защото снимките, нали, са с някакъв химикал и така нататък. Те са... Вътре той химикал не е в фотоапарата, той е в самата снимка. Не би трябвало да ми... Аз вчера като минахме, даже ми беше малко странно.